Здравейте, приятели! Най-накрая с Краси откриваме заедно предаване. Здравейте и от мен! Почивните дни свършиха и отново е време войнишкото око да погледне в домовете ви. Предполагам, почивните дни не ви стигнаха, нали? Еми, на мен лично не. Трябваше да подготвим новия брой все пак. Така е, да. И при всички е така, предполагам. Но, май като не... те гледам си попрекалил с приготвянето на броя и с питиетата. Не, само с подготвянето на броя, но не и с питиетата, но някои може се толкова почивни дни, на някои хора може и седмица да не им стигнат да изтрезнеят. Все пак сме похарчили 500 000 000 лева за последните 4 дни. Парали! Тези мъжа ги май въобще не са ставали от масата. Но забележете в какви времена живеем. Здравината на лопатата явно е по-важна от здравето на човек. Питам се, колко ли време е на човек да се кали до толкова, че да не чувства болка в подобна ситуация? Може би 10 години в Шаолин. Или по-скоро като малък е паднал в казана с ракията. Залагам на второто. Какво да се прави? Такава нация сме си. Хубаво е, че кръвта ни кипи и обичаме да се забавляваме. Лошото е, когато прекрачим границата. Не може да разкажи откъде излезете, откъде? Значи аз бях отзад. Обръщам и се. Този симпатяга и неговите приятели прекрачват границата. Момчетата се забавляват, но бирата им свършва. Решават да отскочат до града с колата за още една бутилка. Резултатът е очевиден. Обърната кола. Слава богу, жертви няма. Рамото е тук. Като терминатор станаха, ама ще мини. Нали съм жив още? Не, вижте колата, какво стана. Вижте, тук има... Е, вижте. Може да пия малко? Е, вижте, кръв има на бирата ми чак. Виж вътре, виж. Как да ти отворя вътре, да идеш, виж. Вижда ли са? Върни се към нас. Ама не ти пречи да играеш кичета? Не. Може ли? Можеш пак. Мога? Само кичек да ми пускат. Бибеци мога да фърлям. Така като го гледам, не е особено изплашен случилото се, нали Краси? Абе, дано да му е за урок. Да ви кажа, през почивните дни и аз заприличах на терминатор. Целия съм раздран и имам синини по цялото тяло. Не, не съм вилнял и студентски град. Иска ми се. Бях на гроздобер. Първото предизвикателство е да стигнеш до лозето. Лъкатушеш черен път, бабуни, кал, същинско сафари. Когато вече си стигнал, разтоварваш боеприпасите и започва беритбата. После изнасяш материала от редовете с трактор или кола, която е пригодена само за такъв тип участъци. И понеже аз нямам нито едното, нито другото, изнасях гроздето на ръце. После го товарих в автомобила и отивах на пункта за изкупуване. Там почва едно пазарение, като на женския пазар. И накрая, типично по-български, не са доволни от теб. Абе, не е работа. На следващите дами им личи обаче, че за първи път се сблъскват с подобна задача, а операторът със сигурност е останал доволен от видяното. One of the things that's done is right here, these buckets are filled with grapes. What kind of grapes?
These are filled with Chambersin grapes, and the winner this Saturday who stomps the most juice will actually win an overnight stay here at Chateau Alon. You ready? You ready to try it? Yeah, sure. Let's go. Not disgusting. Let's go. All right, go. You ready? Give us a 30-second time. Here we go. So what's the deal here? There's a contest to stomp, and how are you measuring who does the best stomping? And whoever stomps the most juice, seminars, arts and crafts, it's a lot of fun, a whole day. Stop. Oh, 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 I can't, ow, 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 oh, oh, stop, oh, stop, oh, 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 oh. Ами да, не е за всеки тая работа. Трябва да се внимава с консумацията на грозде във всичките му форми. В противен случай може да ви накара да мислите, че сте извънземно. Добър вечер, здравейте, приятели, аз съм Илиан Недев, намирам се в момента в Санта Крус, това е столицата на Тенерифе, Канарските острови. И искам да ви кажа много важни неща, преди да са ме убили. Първото и най-важно нещо, което трябва да запомните, че ме шпионират от тайните служби на Съединените американски щати. И освен това от морското военно контрразузнаване на Испания. Даже ми пратиха във Фейсбук. Кой ми влиза във Фейсбука и IP адресът е точно в морето. От един кораб, под който също ме атакуват с психотронно оръжие, за да падна да рухна. Но ако бях човек, до сега щях да умра. Това е второто нещо, което искам да ви кажа, че аз съм извънземен пратеник от Андромеда да спася всички земляни, защото много ви обичам. Надявам се, че вас не ви нападат с психотронни оръжия. Останете с нас. Войнишко око продължава. Така, Митко, след толкова много клипчета с пияници, е време да отидем малко в Русия. Там набира скорост ново бойно изкуство. То още е в процес на усъвършенстване, но в мрежата вече се въртят любителски кадри от него. Вижте. Запознати с бойния спорт коментират, че той е смесица между кунг-фу стиловете, пияния майстор и удари ме ако можеш. Тренировките също не са лесни. За начало, хората, които искат да се занимават с това бойно изкуство, трябва да минат през изключително тежък тест. Той включва да изгълташ две бутилки водка за 5 минути и след това да можеш да се изправиш. Успееш ли да се задържиш на краката си за минута? Черния клан ти е вързан в кърпа. Да, Митко, видяли, руснаците имат проблем с водката, няма как да се отрече това. Ето обаче до какви смешни ситуации може да се стигне при свободната продажба на оръжия в Съединените щати. И да са забавни кадрите, Митко, толкова и не са, защото годишно огнестрелните оръжия в Съединените щати убиват над 30 000 души. Сме на вълна оръжия, ето и малко войнишки гафове. Следващото видео е поредното доказателство, че на кривата ракета космосът ти е виновен. Деса се пора ла граната! ¿Está grabando o no? Sí, ya. Colocar la granada en la boca del fuego. Cuando listos. ¡Fuego! ¡Ja,
Разсмякливи, надявам се. А ако не, ето още малко войнишки гафове. Няколко дни столицата беше празна. Само Краси печеше чушки в Дианабад. Признавам си. Трафик нямаше, булевардите пустееха, обсипани от опадалите кестени, движението беше повече от спокойно. От началото на седмицата това се промени. Хората се прибраха от почивки, децата вече са на училище, академичната година в университетите започна. Хамалогията е пълна. Нали знаете какво значи това? Все по-трудно ще успявате да си намирате място за паркиране. Следващия господин има проблем с това нещо. Проблемът му е с служителите на градска мобилност. Защо ти се по-полови чази нема? Слагайте скобата! Ще ви дам най-моите тисна си! Дай да обидиш, господин! Така ли? Бог да ти даде само гадости! Смърт да ти даде! На тебе война загубен! Ето ви смъртливите пари! Ето, пийте си във вашата кръв! Пийте кръв! Обяснявате! Мама ви долна! Ето ви парите, махите си от тук! Смъртвам си! Ако не спреш да не виждаш, спиш с полицията. Така ли? Така ли смъртвам? И аз тогава да ни ви надриша и така? Дай ми каслата мрежка! Давай ми я, смърдо! Дай ми каслата мрежка, смърдо! Ето ви каслата! Дай ми я, бе! Смърдно си, разбира се! Следващия път пак... Какво ще направиш следващия път? Пак ще имаш... Ще го застреляш ли, смърдо? Долен, смърдо! Не знам кой е долен, смърдо! Ти си долен, смърдо! За 5 минути тук... Да ме бие ли? Да ме бие ли? Така ли?
Ще ме биеш ли? Ако не е друго, това ще ти напомни винаги да си искаш касова бележка. Еми ще си искам за този господин, но сега... Няма как. Сега предлагам да ви заведа в Япония. Знаете ги, японците колко са прецизни с всичко, с което се захванат. При тях няма 5-6. Всичко се изпипва до последния детайл, до постигане на съвършенство. Ето за какво говоря. Митко, това се казва да си виртуоз на багера, а? Безспорно. Безспорно. Роди ме мамо с късмет, па ме хвърли на смет, е казал народът. Една комична история от Дания. Полският нападател на Бромби, Камел Вилчек, заграва преди дербито с Копенхаген. Идва ред да изпълни няколко удара преди да започне матчът. При един от тях показва изключително неточен мерник и цели стопката Дейвид Нилсен. Запален фен на Бромби. Фенът е откаран моментално в болница. Там лекарите правят рентгенова снимка, за да бъде отхвърлена възможността от мозъчно сътресение. За съжаление, диагнозата се оказва много по-страшна. Тумор в мозъка. Тумор, който бива открит благодарение на кривия мерник на полския футболист. Вижте какво написа в социалната мрежа пострадалия фен. Здравейте! Казвам се Дейвид и аз съм човекът, който бе ударен с топката по време на загравката преди матча с Копенхаген. Искам да благодаря на медицинския екип, на стюардите и на феновете, които стояха около мен, когато ударът спаси живота ми. Не мога да опиша колко съм благодарен на Камил Вилчек. Както изглежда, съм имал тумор в мозъка, който нямаше да бъде открит, ако Вилчек не ме бе оцелил. Изключително съм благодарен за случилото се, особено в присъствието на професионален медицински екип. Вече бях опериран и така нататък. Винаги ще ви бъда благодарен. Аси, това се казва живота да те удари право в главата. Наистина голям късмет извади въпросния фен. Имаме на футболна тема. В последните седмици, а и месеци, спраганият за най-добър футболист на всички времена, Леонел Меси, е далеч от бляскавата си форма, в която сме свикнали да го наблюдаваме. На матча между Барселона и Атлетико Мадрид, бълката получи контузия в областта на слабините и е аут от терена за цели 3 седмици. Със сигурност аржентинеца няма да скучае през това време. Победителката в конкурса Мис Дупе 2015 в Бразилия Сузи Кортес демонстрира подкрепа към своя любимец Леонел Меси. Нека да видим какво написа тя в Инстаграм. Ето това е една от снимките, където пише, че подкрепя Барселона и е сигурна, че до няколко седмици Лео Меси ще се върне на играта и отново ще бележи голове. А тук е някъде на плаж с фанелка на любимия си футболист. За вас не знам, но за мене рязко ми се приходи в Бразилия. Докато сме в Инстаграм и сме на бразилска вълна, още нещо интересно. Бразилският топ-модел Адриана Лима реши да зарадва феновете си, включително и мен, за краси не знам. И мен си ме радва по принцип. Като за първи път пусна в мрежата голо селфи. Вижте. Известната порно звезда.
Лима е написала: никога досега не съм публикувала такъв тип снимки, но ето ме. Гола в банята. Боса пласва се рече, не пласва. И тя не издържа на напрежението, ако мога така да го кажа. Или пък това е някакво скрито послание към приятеля й, полузащитника на Ювентус Сами Кедира. Със сигурност гледката си заслужава. Живот си живеят в Бразилия. Но и балканците не им отстъпваме. Нали, Краси? Не отстъпваме по нищо. Докато южноамериканците мотивират любимците си само с снимки, една порноактриса от Сърбия обещава безплатен и неограничен секс. На кой? На отбора на Жарково. Нека да видим клипа. Известната порнозвезда Невена Хот обеща безплатен и неограничен секс на играчите на Жарково, но при условие, че успеят да спечелят купата на страната. Жарково прескочи квалификациите и 16-ти на финалите, а на 8-ми на финалите може да срещне Партизан на Валери Божинов. Я съм щастлив, хепи за това съм у Партизан и чекам да играм първа утъкмица у стадион на Белград, у Партизан. Имаш 25-26 футболиста, трябва да си с всеки у добро отношение. А и нормално да знаеш, да биш с Саша, с Стефан, да имаш добра отнода с тех двама. Знаеш, всеки път joking with the players, знаеш, very happy these two guys and everything is okay. Я съм happy to play with him and with the guys because you know, I like to joke, I like to funny guy and my job is this, to hard play, hard work and to want to prepare good for this season and to want to win champions and Liga and everything. Трябва да даш 100% за да може да имаш добър резултат и да идемо напред до квалификация. Излагах, не ми се ходи в Бразилия. Отивам в Жарково. И като гледам, все ще се справя някак с езиковата бариера. Хем по-близко, хем офертата ми се струва по-добра. Не е особено добро обаче положението на Пабло Гандара, който трябвало да се ожени за любимата си Ема Аяла, след като момичето се завърне от моминското си парти. Уви, нещата не се развили точно по този начин. Явно любимият филм на девойката е последния ергенски запой. Младата дама е била заснета как целува друг мъж. Фотото веднага достига до социалните мрежи и бъдещият съпруг вижда какви ги върши неговата избранница. А най-забавното е, че дори има клип от случката. Внимавайте какви ги вършите, защото войнишко око вижда всичко. И сега продължаваме с най-нашумялата раздяла в целия свят. Брат Пит и Анджелина Джоли се развеждат. Знаеш ли го това нещо? Не, за първи път го чувам. Стига глупости, знам го, то това не спира да върви по информационните агенции. Така ще кажеш. Цял ден нищо не правиш. Дай да видя какво си подготвил нещо ново. В медиите се тиражират най-различни причини заради раздялата, но нека да видим една снимка на двамата. Да видим. Лошото бащинство на брат Пит. Политическите амбиции на Джоли. Любовна афера на Пит с Марион Котияр, по-позната от поредицата Такси. Можем само да гадаем. Самата Анджелина е обявила. Непреодолими различия. Дами, не се притеснявайте. Щом изневеряват на жена като Анджелина Джоли, вземете телефона
Обадете се на приятеля си и се помирете, защото брат Пит няма да дойде при вас. Продължаваме с сигнал на наш зрител, който ни писа на страницата във Facebook Войнишко око. В един от големите български градове, умишлено няма да спомена кой, приемат пациент с болка в главата. Настаняват го в съответното отделение, но се оказва, че нямат медикаменти, с които да го лекуват. Нямат дори термометър, а видимо пациентът има висока температура. Близките му са принудени да отидат до аптеката, да закупят съответните лекарства, включително термометър, и да ги занесат до лечебното заведение. Цялата ситуация се случва не къде да е, а в държавна болница. Екипът на Войнишко око ще провери сигнала. Най-популярният автомобил в света навърши 50 години. В началото на октомври 1966 година пред публика е представена първата Toyota Corolla. Сега на пазара е 11-то поколение на модела, като освен в Япония, автомобилът се произвежда в Съединените американски щати, Китай, Турция, Бразилия, Канада, ЮАР, Тайланд, Венецуела, Пакистан, Виетнам и Тайван. За 50 години от конвейерите на различните заводи са слезли повече от 44 милиона коли с това име, което прави от Corolla най-популярният автомобил в историята. Аз лично не съм фен на Тойотите, но наистина са корави машини, нали, Краси? Сигурно, за мен е добрият автомобил е този, който не те оставя на пътя. Дори и трабанчето ми харесва. Правилно, това е да си човек с опит. 200 000 км извън границите на България. Не с Тойота, а с Опел, произведен 93-та година. Мой набор. Звучи невероятно, нали? Какво кара един перничанин да предприеме подобно пътешествие и какви опасности крие такова приключение? Разказ от първо лице на българския Колумб Валентин Дрехарски. Кой всъщност е Валентин Дрехарски? Ако трябва да отговоря с две думи, по професия съм икономист, но по душа пътешественик, както много хора и млади и по-възрастни обичат да обикалят по света. Кога за първи път решихте да предприемете пътуване извън България? Пътуване извън България предприех за първи път през далечната 1985 година. Вече ако говорим за по-големи, по-дълги пътувания, от 2014 година са по-продължителните ми пътувания 2 до 3 месеца. Какво ви накара през 2014 и къде отидохте тогава? Наистина тогава беше най-дългото ми пътуване, започвайки от обиколка на Беларус, през Монголия до Японско море, Владивосток и Находка. Ако трябва да обобща, една от целите ми беше да стигна с автомобил до четвъртия световен океан. Имам предвид, че 2006 година на Нордкап, най-северната точка на Европа, чрез Баренцово море, достигнах Северния ледовити океан. През 2012 година в Иран, чрез Арабско море, достигнах Индийски океан. Атлантически океан е близо до България, няколко пъти съм бил. Оставаше четвъртия голям океан, Тихи океан, и чрез Японско море на практика достигнах с автомобила си и този четвърти световен океан. Колко ви излезе това пътуване? Пътуването 2014 година струваше малко повече от 5000 лева. Като основния разход е за гориво, но трябва да имаме предвид, че в Русия, където се минават основните разстояния, горивото е два пъти по-евтино, отколкото в България. Колко километра пропътувахте през 2014 година? Тогава пропътувах 30 000 км в продължение на 2 месеца и половина. А как успяхте да сработите това пътуване с работата ви? В момента какво всъщност работите? Аз съм икономист в машиностроителен завод. Ами е често казано, от световната икономическа криза, която започна края на 2008 година, която засекна много отрасли на икономиката, включително тежкото машиностроене в такъв завод. Работя наред с негативите. Положителното нещо е, че намаля работата ми, включително работата в този завод, включително работата и на мен като икономист. И ако преди отпуска взимах по 30-40 дни, пак така да обикалям извън страната, вече
От 2013 последните 3 години мога да ползвам отпуска по 2 до 3 месеца. С каква кола тръгнахте на път? Дълго време, около 10 години, пътувах с Opel Astra, дизелов, възможно най-прост като устройство. Но около 20 години след минаването през Монголия, той беше доста разбит, бракувах го. 2015 имах още един Opel Astra. Ако първия беше комби, втория беше хеджбек, също обикновен дизелов двигател без никакви екстри. Но за съжаление в планините Тян-Шан, това е планинска верига в Киргизстан, той се повреди. Повредата беше много тежка, трябваше дълго време да се чака за доставка на резервни части. Скъп щеше да бъде ремонта и прецених, че е по-изгодно да го зарежа там. Така че през 2015 оставих една кола в планината Тян-Шан. Там някога е била популярна религията тенгризъм, върховен бог Тенгри, или както ние го знаем, Тангра. Знаем от историята, че това е върховния бог на прабългарите. Съгласно митологията, той живее на планината Хан Тенгри. Тя се намира там, където се съединяват трите граници на Китай, на Казахстан и Киргизстан. Така че за мое успокоение смятам, че съм с моя автомобил, който оставих там, съм направил едно жертвоприношение на бог Тангра. Срещали ли сте някакви проблеми, свързани с автомобила, които сте успели да отстраните и да продължите? Проблеми винаги има по време на път. Например, 2014 година през Монголия, през тези разбити пътища. Казвам разбити пътища, с разредната скорост на придвижване ми беше 20 км в час. Т.е. на ден минавах 200 км. С разглеждане на 1-2 града, караш, усещаш как колата се удря отдолу, отпред, отзад, как постепенно се разпада, откъсва се ауспуф до гърне, чупи се амортисьор, чупат се пружините. Този почти изпочумен автомобил успях да продължа да стигна до Владивосток, обратно през Сибир до Петербург и да се прибера до България. Кажете ни тази година къде отидохте? Тази година, 2016-та, също беше продължително пътешествие, 83 денонощия. Казвам денонощия, защото пътувам и разглеждам от ранна утрин до късна вечер. Минах 23 000 км. Разстоянието тази година не беше чак толкова голямо, защото територии като Кипър, Кримския полуостров и Абхазия са малки по размер с много забележителности, т.е. отива много време в разглеждане на забележителностите, без да се измине голямо разстояние в километри. Сам ли пътувате? Да, до 2005 година и съпругата ми пътуваше с мене, но от една страна вече е трудно да издържа на тези натоварвания с пане в колата, ходене пеша, разглеждане на забележителностите. Другата причина е, че тя не може да си вземе толкова дълга отпуска. Разказът на Валентин Дрехарски ще продължим в следващия брой на Войнишко око. Така че не ни изпускайте в четвъртък, точно в 12. Как искам и аз да си запаля колата и да тръгна по света. Ама няма как. Трябва да водя предаването. А и нямам нужните финанси. Може би някой ден. Краси! Гледаш ли от човек какво прави? Ти едва стигаш до морето с твоята калинка. Абе, не ми закачи форчето, они преди 2 седмици ме качи на билото на Стара планина, още сме си изправят косите, като се сет. Искаш ли да ти кажа за Форд? Кажи, не кажи за Форд. Един Форд запалил зимата, те го кръсти в фокус. Така че прави си изводите. Прави си изводите. Добре. Така, понеже сме на вълна географски приключения. Днес ще ви разкажа за един от най-красивите плажове в света. Преди няколко дни попаднах на тази интересна история. Плажа се намира в Мексико и местните го наричат плажа на любовта. Но защо искам да ви разкажа за него, ще разберете в следващото видео. Плажът на любовта в Мексико, смятан за един от най-красивите в света, е създаден от бомба. Да, правилно чухте, от бомба. Той е разположен на остров от архипелага Мариета, някога използван от мексиканската армия като полигон за военни учения. И така, по ирония на съдбата, оръжия, създадени да убиват и да сеят разруха, точно на този остров са постигнали обратния резултат – необичайна красота. Да попаднеш на това парче от рая е трудно. От една страна, защото плажът е достъпен само при отлив,
който разкрива специален тунел към него. От друга се изисква специално разрешение от властите, които са ограничили посетителите до 116 на ден. Според новите правила, които са в сила от този месец, туристите идват тук в групи от не повече от 15 души и могат да останат на плажа не по-дълго от 30 минути. Причината е опасенията на еколозите за кораловите рифове. Дори за 15 минути пожелавам на всеки да има шанс да се запознае с тази красота. Само дано някой самолет да не изпусне нещо и да направи още един плаж в района. В миналия или май беше в по-миналия брой на Войнишко око ви разказах за един странен обичай в Индонезия, където хората изравят мъртвите си роднини, за да ги преоблекат и да ги освежат. Разбира се, доколкото е възможно. За този брой попаднах на още един интересен ритуал. Къде? Вижте! Змията е едно от най-свещените животни в Индия и в нейна чест са посветени на един или два ритуала. Жителите на малко селце в една от многото индийски провинции имат древна традиция. Според нея, в определен ден на годината ухапването от отровна змия носи късмет и здраве на ухапани. Ритуалната традиция е част от разнообразната митология на индийската култура и корените на този обичай съществуват единствено в сърцата и умовете на хората. Според статистиката, Митко, годишно в Индия умират по 46 000 души от ухапването на змии. Но то какво разбират статистиците от ритуали? И така, в Индия се хапят с змии, ама той при нас е забавно. Все пак си имаме хора, които тичат боси не по асфалта, а по жаравата. Митко, лятото си отиде официално. Слънцето вече не е липса, но не съм. Слънцето вече ми липса, но не съм единствен. Следващото видео е поздрав за всички, които са пристрастени към това огнено кълбо някъде там в център на Слънчевата система. Колеги, малко от прожекторите, ако може по-силно. Е, не мога да докарат ефекта на слънцето. Това беше за този брой. Гледайте ни в четвъртък от 12 часа, а сега останете с програмата на Военния телевизионен канал. Приятен ден!